3 стъпки, с които да манифестирате повече пари във вашия живот. Здравейте всички! Казвам се Стоянка Филина и съм автор, учител, духовен, животопроменящ и коуч по манифестиране. Ако искате да създадете вашата перфектна реалност, ако искате да живеете живота на своите мечти, посетете сайта ми makeawishandsmile.com. Създадох програми, които помогнаха на много хора по света, могат да помогнат и на вас. Благодаря ви! Скъпи приятели, скъпи мечтатели, днес ще ви разкрия 3 стъпки, с които можете да манифестирате повече пари във вашия живот. И първата от тях е когато сте наясно какво точно искате, какво има в предвид. Ако вие не сте определили своите цели, ако не знаете какво точно желаете, това в никакъв случай няма да ви помогне да разберете дали се движите към определената от вас цел. Защото вашите цели именно ще ви накарат да се фокусирате върху това, което е значимо за вас и именно те ще ви мотивират да постигнете онова, което желаете. Когато сте наясно какво искате от живота, е необходимо всеки ден да медитирате. Защото медитацията ще ви помогне да се свържете с вашите истински желания. Това ще ви помогне да бъдете в единство с вашата същност, с вашето висше аз и по този начин да привлечете в живота си онова, за което мечтаете, онова, за което копнеете и така ще изпълнявате своите желания с лекота и удоволствие. Скъпи приятели, ако искате да привлечете повече пари във вашия живот, то тогава започвайте всяка сутрин деня си с 3 дълбоки дишвания и повтаряйте тези думи. Аз съм скъпоценен, скъпоценна, аз заслужавам изобилен живот и аз съм самодостатъчен или самодостатъчна. Повтаряйте тези думи всеки път, когато усетите, че сте притеснени или сте стресирани относно парите. Втората стъпка, с която да манифестирате повече пари във вашия живот, е когато използвате утвърждения. Използвайте утвърждения, които са свързани с парите, за да можете да останете фокусирани върху своята цел. Какво са утвържденията? Утвържденията са положителни изречения, които повтаряте на себе си все повече и повече. Като например, аз съм благодарен за благословиите в моя живот. Или аз съм благодарен за моя изобилен живот. Всеки път, когато си помислите за нещо, което ви прави щастливи, усмихнете се и повторете вашето утвърждение високо на глас. Утвържденията работят, защото те променят вашите вярвания, които са заложени в подсъзнанието. Когато повтаряте утвържденията всекидневно, вие започвате да вярвате в тях. И именно тези убеждения, тези вярвания ще ви помогнат да промените убежденията, които имате във вашия мозък. И това именно ще превърне вашето манифестиране в новата ви реалност, ще превърне всичко това в онази мечтана реалност, онази перфектна реалност, за която мечтаете. Утвържденията са чудесни за привличане на просперитет и изобилие в нашия живот. Така че всеки път, когато ви се прииска да привлечете все повече изобилие и просперитет във вашия живот, просто си кажете, парите идват често и лесно в моя живот. Другият начин, по който да използвате утвържденията е да визуализирате себе си, че вече притежавате това, което желаете. Например, да се представите, че сте в къщата, в офиса или просто шофирате своята мечта на кола. И тогава почувствайте тези емоции от радост, щастие и наслада от живота.
Скъпи приятели, ако искате да привлечете повече пари във вашия живот, е необходимо да се освободите от ограничаващите вярвания за парите. Какво има в предвид? Ограничаващите убеждения за парите са мислите, които спират развитието на нашия безграничен потенциал. Те често се образуват, когато имаме някакъв негатив в живота, да кажем сме били отхвърлени в училище или сме се провалили на тест. Начинът, по който реагираме на тях, ги създава като негативни убеждения. И когато ние задържаме тези негативни убеждения за парите, ние започваме да се чувстваме много зле със себе си. Това са трите стъпки, с които можете да манифестирате повече пари във вашия живот. Следвайте ги и споделете вашите впечатления. С най-голямо удоволствие ще прочета вашите коментари за това какво се случва във вашия живот. Благодаря ви! Скъпи приятели, ако наистина искате да създадете финансовото изобилие във вашия живот, създадох програма, която е отлично работеща с 7 урока на български език. Сега е на промо цена 188 лева, така че включете се в програмата и започнете да създавате вашето финансово изобилие. Уроците са на запис, през цялото време имате подробна връзка с мен, обратна връзка с мен. Не преминавате сами програмата, подкрепям ви, поддържам ви и работя индивидуално с вас, защото това наистина е индивидуална програма, която може да ви помогне да създадете финансовото изобилие. Освен това създадох и програма Космическо изобилие. Тя е с 5 урока на български език. Първият урок е безплатен. Можете да го преминете безплатно. Ако желаете да останете до края, цената е 100 лева. Но ви уверявам, че наистина с помощта на космоса и Вселената ще създадете изобилието във всяка една сфера от вашия живот. Това са нови програми с много нова информация, която е абсолютно работеща и променяща живота на хората. Така че заповядайте, с най-голямо удоволствие ще ви помогна. Вие заслужавате да живеете вашият изобилен, вашият мечтан живот. Вие заслужавате да създадете вашата перфектна реалност, защото вие със сигурност го умеете. А сега ви пожелавам един вълшебен ден. Него със сигурност заслужавате. Чао, чао!